Хайде сега, госпожо, станете и се разходете да видиме. А, не, без патериците. Ама не мога без патериците. Как не можеш? Страх ме. Вкъщи съм само с патерици. Вкъщи само с патерици ли? И вкъщи и навънка само с патерици. О, сега не сме вкъщи. Тук малко да видим какво сме направили. Хайде. Страх ме. Не бой се, давай смело. Смело, не бой се, госпожо. Не бой се. Без да се подпираш, моля те. Айде. Без ме страх да Не се притеснявай, ето. Виждаш ли? Ето ти вече без патерици ходиш, бе, госпожо. Браво! Като патерица. Няма значение. Ето, браво, бе, човече. Браво на тебе. Браво на тебе, браво на тебе, не на мен. Обърни се сега насам да идваш. Насам, госпожо. И кръгом взимам. Браво, бе. Браво на тебе. Ето вече без патерици мога да ходиш. Вече ще се старая. Те с патерици вече ще ги махаме. Дано. Чуте Господ. Браво, браво, браво. Какво ще кажете сега? Благодаря. Жив и здрав. За пръв път да може да без патерички. Да. Браво. Толкова време. Браво, браво, браво.